Илон Мъск може да спре Старлинг, която, това е мрежата от спътници, която осигурява украинската армия с комуникации. Това означава, фронта, който е, както знаем, над 1000 км дълъг, да се разпадне на отделни групировки, които не могат да комуникират една с друга. Това ще бъде началото на класическите руски котли. Те ще бъдат обсаждани и там ще си загинат. Както загинаха в Дебалцево, в Саурмогила и така нататък. В войната, която започна 2014 година и до 2022 се развиваше като гражданска война в Украина. Междувременно става ясно, че Доналд Тръмп постига целите, които си беше начертал. Канада моли за още един месец отсрочка на налагането на мита и за целта един министър икономически на Канада ще преговаря във Вашингтон за това, ще направи някакви отстъпки. Освен това, може ли пети номер, той вече спечели Панамския канал. Може би си спомняте, че този канал е строен от американци от 2014 година до 2077 година. Той е бил американско владение. Сега Доналд Тръмп го предоставя на един холдинг, в който водеща е прословутата фирма, най-богатата компания, корпорация на света, BlackRock. Панамския канал, нека само да припомня, е пуснат в експлоатация 1914 година, до 1977 година е бил американско владение. Между другото, там е бил роден и президента Джордж Уокър Буш, Буш-младши. Затова се смяташе, че той напълно отговаря на изискванията на Конституцията да бъде роден на американска земя. През 1977 година започват преговори за предоставяне на Панамския канал на Република Панама. И действително прехода е 20 годишен, даже 22. През 1999 година Клинтън го предоставя на Панама, но там се оказва, че веднага стъпва Китай. Китайска компания, частна компания, регистрирана в Хонг-Конг, C.K. Hutchison, държи двете пристанища на входа и на изхода на канала. Още щом се закле, ако си спомняте, Доналд Тръмп изпрати Марко Рубио в Панама, който обясни, че тази компания трябва да напусне Панамския канал. Правителството на Малката република започна да прави одити, проверки, ревизии на тази компания. Стана ясно, че е взето политическо решение тя да напусне. И действително, компанията е купена за 22 милиарда и 800 милиона долара. Самата компания, която по-точно двете пристанища, са оценени на 19 милиарда. Само че тази хонконгска компания има дъщерни компании, които управляват пристанища в още над 20 държави. Включително и в Германия, мисля, че и в други, Италия, може би в други европейски страни. И Тръмп фактически купува 90% от нейните активи в Панама и 80% от тези дъщерни компании. Не са изброени всичките, очевидно са няколко. И той изземва
китайското влияние фактически от ключови стратегически обекти, не само в Америките, но и в Европа. Това е голям успех за неговата политика. Аз, честно казано, не очаквах, че толкова лесно и толкова бързо, за има-няма 40 дни, той ще успее да си присвои Панамския канал, но можем да смятаме от сега нататък, че той е фактически американски вече. Искам само да добавя още във връзка с действията на Доналд Тръмп, че Съединените щати забраниха на Британия във връзка с това посещение на Джон Хили, военния министър в Съединените щати. Съединените щати забраниха на Лондон да споделя разузнавателна информация с украинците. Колеги, може ли седми номер, ако обичате? Ако те не разполагат с данните на американското разузнаване, това означава, че украинската армия няма да може няма да знае какви са движенията на руските въоръжени сили от другата страна на фронта. Струва ми се, че Илон Мъск единствено от хуманни съображения не е спрял Старлинг, особено като имаме предвид, че вече има правителствено решение за прекратяване на разузнавателното сътрудничество с Киев. Той не е спрял Старлинг, защото това означава, както вече обясних, в тези котли, които вероятно руснаците най-малкото ще се опитат да организират, ще загинат украински войничета. Може би за това все още те ползват Старлинг.